Днес Перник празнува. Въпреки всички трудности в международен и вътрешен план, въпреки цялата нестабилност, ние перничани, винаги когато има изпитания и предизвикателства, сме показвали, че заедно, като едно семейство, можем да преодолеем всичко. Показахме го и в последните години. Изпитахме не една трудности и кризи, но заедно, като едно семейство, преодоляхме всичко и нашият град продължава да се развива така, както всички ние мечтаем. На днешния ден ние трябва да погледнем и в миналото, защото имам ангажимент към нашите предци, към онези хиляди перничани, които с душа и сърце изградиха този град, които са и са били пример за това как трябва да развиваме града си. Те са пример не само за нас, но и за всички млади перничани, които ще бъдат след нас ръководители на този град. Днес отново празнуваме деня на нашия скъп Перник. Ден, в който си спомняме за славното минало, вдъхновено от непоколебимия дух на кракра Пернишки. Но Перник не е само минало. Нашия град се развива и живее в ритъм със своите жители. Перник не само пази своята история, но и уверено върви напред към модерен и динамичен град. Нашата общност расте и се развива благодарение на усилията и сътрудничеството на всички вас. Нека на този празник си пожелаем още по-големи успехи, нека бъдем единни в името на нашия град. Нека духовният закрилник на нашия град, св. Иван Рилски, бди над нас.